Заступаючи на посаду президента Республіки Білорусь, урочисто клянуся вірно служить народу Республіки Білорусь, поважать і оховувати права і свободи чоловіка і громадянина. Тази така наречена інаугурація, разбира се, е фарс. Всъщност днес Лукашенко просто излезе в пенсия. Аз, Светлана Тихановска, я съм единственият лидер, избран от беларуския народ. И нашата задача сега е заедно да построим нова Беларус. Победителите на изборите, които твърдят, че са подкрепени от 80% от избирателите, не правят такава инаугурация. Как да се провежда инаугурацията, решава всеки държавен глава и неговата администрация. Това е дълбоко вътрешна работа на държавата. Бурни протести, хиляди арестувани. Президент встъпил в длъжност тържествено, но прибързано. Официален лидер в доброволно изгнание. Добре прият в Европа. Санкции. Това са последните два месеца от живота на Беларус. След победата старият нов президент встъпи в длъжност. За разлика от предишните церемонии, тази беше скромна, предизвика смут и сякаш подхрани протестната вълна. Получи се така, че беларуският народ не прие това встъпване в длъжност. Въпросът е в това, че то нищо не промени. Протестите леко промениха формата си, защото разбираемо, хората се измориха от всичко това, което се случва. И преди всичко се измориха от изключително крайно жестокото насилие. А до протестите се стигна заради съмнение, че вотът е фалшифициран. Заради начинът, по който удобно бяха елиминирани противниците на Александър Лукашенко още преди изборите. И до голямата игра бяха допуснати три дами, начало с Светлана Тихановская. Протести след избори в Беларус е имало и преди, но в много по-малки мащаби. Сега Европа сякаш най-сетне забеляза Беларус, а Русия се опитва да тушира напрежението и мисли варианти за дистанцирането си. Лукашенко отрече да е пазил в тайна встъпването си в длъжност и изрази недоумение от реакцията на опозицията и на държавите, които не признаха церемонията и така поставиха под въпрос легитимността му. А за бурните демонстрации и потушаването им, официалната власт продължава да твърди, че тези митинги и шествия не са разрешени и тя е в правото си да въдворява ред. Пък било той с помощта на водни уръдия, в които има химикал, който попаднал върху кожата, остава с дни. Така участниците в нерегламентираните протести стават по-видими. Лукашенко явно бързаше, смята опозицията. Мандатът му стича в началото на ноември. Причината? На първо място това е страх не само от протестиращите, но и от собствените си сили за сигурност. Защото те днес много напомнят въоръжени банди, командвани от неясно кого. Лукашенко е наясно, че е отворил кутията на Пандора. Променили са се и причините за протестите от 9 август до сега. Хората излизат, защото са възмутени от жестоките действия, от изтезанията, от начина по който властта се отнася към арестуваните. Това са истинските причини, заради които хората са на улицата, а не защото някой нещо им е наредил. Това е в отговор на критиките, че протестите са организирани и направлявани отвън, че на хората им се плаща. Според професор от Московския държавен институт по международни отношения Елена Пономарева, сега ситуацията е по-спокойна, но това не означава край на кризата. Към днешния момент значителна част от обществото, и това се вижда от стихването на протестите, подкрепя политическата власт. Но има едни много съвременни, много млади, незадължително екстремистски настроени субекти, които не са доволни от настоящата ситуация. Най-мобилните, креативните и модерни хора се концентрираха в различни социални слоеве. И властта не успя да види това. И преди всичко става дума за IT-сектора. Според професор Пономарева, сега тези млади хора не искат бащината грижа, която Лукашенко им е предлагал. Мнението на опозиционно мислещите. Лукашенко много лошо се отнесе с IT-сектора и програмистите. И те се организираха в отряди на така наречените киберпартизани. И чупят, хакват всички държавни сайтове в Беларус.
От началото на протестите от Беларус в Украина са се преместили повече от 2000 програмисти и IT служители. Насилието и отказът на властта да чуе сектора, както и ограничаването на интернет, особено през последните месеци, са част от причините за масовото изнасяне от Беларус. Каква всъщност е легитимността на Александър Лукашенко? Въпросът обаче, че легитимността на Лукашенко е изгубена не толкова в чужбина, колкото в очите на мнозинството беларуси. И това е най-сериозният проблем за властта. И това е нова реалност за Лукашенко. Той фактически управлява държава, чието граждани не са го избрали за президент. Въпросът с нелегитимността повлече след себе си определени последствия. Тук нито една институция не работи нормално. Има някаква имитация. Окончателно е ясно, че нямаме съд, нямаме прокуратура, няма парламент. Училищата работят по някакъв странен начин и така нататък. Освен това и най-важното. Заради нелегитимността на Лукашенко, от Беларус масово си тръгва бизнесът. Има огромен отлив на капитал от столицата. Хората закриват всичко и си заминават. Докато младеща се разхожда по беларуските улици, държавата продължава да се развива и да живее, да изпълнява набелязаните цели, да се бори с коронавируса, да разкрива нови медицински учреждения, да модернизира икономиката си и така нататък. Лидерът на опозицията Светлана Тихановская продължава дипломатическите си совалки в опит да привлече все повече значими играчи на шахматната дъска на голямата политика. Но само с обръщение от чужбина, разговори и обещания за съдействие, едва ли Беларус ще се превърне в така желаната страна за живеене, каквото беше мотото на дамското трио начело с Тихановская, което предизвика Лукашенко на изборите. На практика опозицията остана без лице в самата Беларус. Всички членове на президиума на Координационния съвет, чиято задача беше да осигури мирното предаване на властта, вече са извън страната. Можем да кажем, че властта спечели битката за своето бъдеще, за страната. Това е свързано и с практическото разпадане на Координационния съвет. И още един момент, заради който властта не може да седне на една маса за преговори с Координационния съвет, е защото той призовава за намесата на външни врагове, контрагенти, т.е. апелира към онези хора, които не признават беларуската власт. Преговори с силовите структури, с чиновниците, така опозиционно мислещите виждат вариантите за изход от кризата. Страна картина, така наричат Беларус, на която днес искат да рисуват както Русия с нейните представи за демокрация, така и Западът с неговите въжделения за свободи и ценности. Западът разбира, че ако много открито помага на Беларус, ще се срещне с големия брат, който стои на прага с усмивката на Мона Лиза и наблюдава този процес. Русия започна да се старае да се дистанцира от Лукашенко. Това не може да се случи бързо, защото тази връзка е на 26 години. Защото ние сме част от едно обединение. Защото има едни 133 милиарда долара, по оценка на различни експерти, инвестирани от Русия в Лукашенко. Тоест, то е едно такова златно момче. Ясно е, че Русия ще влияе. Да, те ще имат някакви сценарии, но лошата новина за Лукашенко е, че тези сценарии ще бъдат за оттеглянето на Лукашенко, а не сценарии за оставането му. Опозицията в Минск, разбира се, иска много по-твърд тон от страна на Брюксел спрямо режима на Лукашенко. Налагането на санкции на 40 души, отговорни за нарушаването на правата на човека, сред които обаче не държавният глава, вероятно ще бъде разчетено като победа. Минск не остана длъжен и обяви ответни рестрикции за граждани на Европейския съюз. Като в становището на Министерството на външните работи се посочва, че продемократичният тоталитаризъм се оказва по-напорист от комунистическия. Всяка мисъл, различна от идеологически правилната, бива отхвърлена. Икономическа и военна помощ, обща външна политика и по-тесен военно-политически съюз. Това предлага Русия на Беларус. Задачата на Руската федерация е да се запази стратегическото партньорство с Беларус, както и най-тесни хуманитарни, духовни и лични връзки, които ние имаме с тази страна. Какво иска Западът? Той иска точно обратното. Иска по-тесни икономически връзки с Беларус, но при условия изгодни за Запада, за Европейския съюз. Ако Беларус се насочи по европейския вектор, защо да изключваме възможността в близко време там да се появят бази на НАТО? Това е нещо, което нас, имам предвид Руската федерация, много ни вълнува. И от геополитическа гледна точка, или поне ние така го разглеждаме, както и повечето беларуси, между другото, то е недопустимо. Обозримо бъдеще. Властта предлага политически реформи, нова конституция и избори съобразно нея. Опозицията, освобождаване на политическите затворници, нови избори и едва тогава нов основен закон.
Пресечна точка на този етап изглежда невъзможна. А до тогава протестиращите ще пълнят площади и булеварди, а властта ще пази обществения ред и ще санкционира нерегламентираните събития.